Виждали ли сте хлебарка на 4 крака? Ето това е кафява хлебарка. Кафява хлебарка, ето това е хляб. Както знаете, това е хляб. Хлебарките ядат хляб. И ето сега демонстрираме. Хлебарката идва. Това е хляб. Яде ли хлебарката хляб? Ми да, хлебарката яде хляб. Вижте. Това е нова порода хлебарки, даже имат и козина. Космата хлебарка на 4 крака. Вижте каква муцуна има. И ето, това е хляб. И какво прави хлебарката? Яде хляб. Нови видове хлебарки са се навъдили в района. Ядат хляб. Голяма напаст. Ето отзад има черна хлебарка. Както знаете, има кафяви хлебарки, има черни хлебарки. И това е. Абсолютна драма. В района има кафяви и черни хлебарки. Край на репортажа.